Искате вашият бизнес да стъпи в Пловдив и си търсите офис помещения, отговарящи на всички световни стандарти, определено имаме какво да ви покажем. Максималният капацитет на този офис е 165 работни места. Помещението е изключително светло. Помещението е разделено на две зони, като в зона 2 имате възможност да влизат само служители с ниво на достъп. Тук зад мен е сървърното помещение. Пространството е изцяло окабелено и готово за работа в мрежа. Трябват ви просто бюра. Имаме асансьор и 3 вход и изхода. Пространството предлага Open Space зона, кухня с 16 места и конферентна зала. Имотът разполага със съвременна климатизация, окабеляване за системи за сигурност, модерни тоалетни, сервизно помещение, достатъчно места за паркиране и 24-часова охрана. Това е просторна и престижна бизнес сграда, готова да посрещне вашият екип. Телефона на Атанас Гайдаров е в описанието. Ние сме Явлена Пловдив.